Здравейте хора, ще се видим след секунда. Всъщност не е секунда, сега ще ви обясня. Ето ме, вижте в какъв вид съм. Ами, сега ще бъда в друг вид, но сега съм вътре в къщата. Ама сега няма да бъдем вътре в къщата. А сега ще видите къде ще бъдем. И дали ще съм с този аутфит. Преценете. След 3 минути би трябвало да съм готова и да излизам навън. Затова да видите какво ще правим. Там, навън. А може също да ме последвате. Това е много хубаво, защото аз правя хубави видеа. Ако ги видите, ще се изумите. Но сега, сега. Да не губим повече време, хайде да изчезваме. И ето ни тук с нашето котенце. Да, показах ви моето котенце, нашето. Казва се Сузи. И сега официално сме на двора. Аз сега, ето ме. Дайте да отидем на сядък. Вижте сега. Още малко. Ето така. Отиваме натам. Значи, ние ще спортуваме. Първо, няколко обиколки ще направим около това. Ето, около гората ще направим няколко обиколки. И после ще направим няколко движения, така. Ние сега правим една обиколка. Ще се видим, когато направя едната обиколка след сигурно 1 час или 1 минута. Не знам. Така че ще се видим, когато направя обиколките. Хора, направих обиколката. Искате ли да ви покажа нещо много сладурско? Ето това малко сладкище. Ето. Това е Сузи. И тя така ни размери. Да? Коти. Така, хора. Последвайте ме за час, защото свършва видео. Сега направих обиколките. Време е с упражненията. Затова до втора част. Бай!